Всеки ден тумбароми атакуват строящата се детска площадка до блок 29 в квартал Орфей. По съоръженията ясно личат следите от вандалските прояви. Вчера се случило същото. Хората в квартала разказват, че това е почти ежедневно. Повечето не искат да говорят пред камера, защото се страхуват от отмъщение. Нерядко ромите чупили стъклата на прозорците им. Ами крещят тук, викат, заемат цялата площадка и оттам нататък, че другите деца естествено се отдръпват. И майките ни си водят децата. Страх ги, те идват цяла тумба и идват с злом. Тя още първата седмица имаше поражение. Още първата седмица беше все едно, че е 10 годишна площадка. Днес площадката бе осеяна с камъни, но празна. А дошлите ромчета побързаха да избягат. Ела да те питам нещо. Не. Защо не? От фирмата изпълнител на обекта коментираха, че това не се случва за първи път, а щетите ще бъдат възстановени за тяхна сметка. Не само вчера, той от 10 на 15 дена го прави това нещо. Ние сме разговаряли и с общината, и с фирмата изпълнител на детските съоръжения и стигнахме до извода, че преди издаването всичко трябва да възстановим и ще възстановим за сметка на нашата фирма и след това, след като официално се предаде обекта, отговорност носи общината. От общината призовават хората в такива случаи веднага да сигнализират. Нека веднага да се обадят на 112 или в общината, за да могат служба Корс или полицията да дойдат и да реагират в момента. В противен случай нищо не може да бъде направено. Търсят се варианти да бъдат опазени, но ако гражданите не проявят съзнание, че тази площадка е за нашите деца, че тази площадка е за да живеем в един по-хубав град, няма как да бъде опазен. Това е първата детска площадка, която се строи в квартал Орфей от близо 50 години. Тя е част от цялостното облагородяване на града по програма Региони в растеж за близо 4 милиона лева.